месец май. Сега, уважаеми зрители, се връщаме на празничния ден. Свети Георги е закрилник и на петия по големина град в България. Русе днес отбелязва празника си с разнообразна програма. Денят започва с празнична литургия в храм Свети Георги, където се съхранява частица от мощите на светеца. С атмосферата там ще ни направи съпричастни Наталия Йорданова. Сега, Наталия, здравей, Христос воскресе и честит празник и Гергьовден и празника на Русе. Воистина воскресе, благодаря, честит празник на всички, които празнуват днес, било имен ден или пък Деня на храбростта и българската армия. И да, градът с 23 вековна история празнува днес. Ние се намираме пред катедралния храм Свети Георги, където започна празничната света литургия. Тя ще продължи поне до 11 часа. Но тъй като споменахме за частицата от мощите на светецът закрилник на Русе, при мен е Божидар Йод, който беше кмет на града между 2005 и 2011 година. Честит празник, господин Йотов, първо. Честит празник и от мен на всички, които днеска празнуват, а има защо. Нека да ни разкажете сега онази любопитна история, заедно с негово светейшество, тогавашният митрополит Неофит. Вие водите едни тежки и дълги преговори с Ватикана, за да може градът, чийто закрилник е Свети Георги, да получи тази частица от мощите. Как тръгна всичко през 2006 година, спомням си, че пристигнаха? Да, наистина 2006 година възникна едно предложение, като Свети Георги закрилник на Русе, да вземем частица от мощите на този светец. И беше плод действително на едни дълги разговори, на голяма кореспонденция с Ватикана и най-вече пост на контакти. И чии контакти, може би, на дядо Неофит тогава? Най-вече на дядо Неофит. С него работехме много добре и край на края, всичко се увенча с успех. Получихме това разрешение, бяхме поканени от папата в Рим, по-точно в Ватикана. Делегация от Русе ли тръгнахте за там? Кои бяха хората в тази делегация? Срещнахте ли се с папата? Делегацията беше от 5 човека, не фактически 6, защото беше и областният управител с нас. И бяхме посрещнати наистина от представителите на Римската църква. Бяхме настанени много интересно в хотела на папата във Ватикана. И това беше много интересно за мен, защото в край на краища колко човека са спали в хотела на папата във Ватикана. Голяма чест явно. Да, той е изграден от полския папа Ян Павел III. И мисля, че това е наистина неговата заслуга голяма за Ватикана, но както и да е, въпросът е, че получихме тогава това разрешение. И като отидохте, как си спомняте срещата при самото получаване? Нашите зрители ги виждат, ние ги снимахме, да покажем, рядко се изваждат мощите на светеца, само по празници. Но за вас как протече самата среща за получаването? След като ни посрещнаха, ни наведоха, бяха направили на един сценарий по техните изисквания. Беше много богат сценарий в центъра на Рим, в тези големи катедрали, които са пълни с хора. И в край на краища имаше много българи. Това, което ми направи впечатление, в край на краищата присъстваха почти цялата българска диаспора в Рим. Голямо тържество, бих казал, че беше. Нещо, което за мен ще остане за цял живот като спомен. И връчиха мощите на Свети Георги. Приехме ги и естествено с голяма радост на другия ден пътувахме вече за България. В София дядо Неофит, както сме свикнали да му казваме, тогава беше наш митрополит, остана в София да ги покаже на тогавашния патриарх. И на следващия ден се прибраха, а ние се прибрахме предния ден още като пристигнахме. И след това имаше едно тържество тук на празника на Свети Георги на 6 май. Тържествено. Участваха почти, да ни казвам, половината град, но голяма част от русенци можеха да видят тези мощи. И сега тези мощи се съхраняват тук в църквата Свети Георги.
Това е едно изключително, не само за вас лично преживяване, а може би за всички хора, които почитат светеца като закрилник и русенци, които също го почитат. Виждаме, че и днес също тук в храма продължават да идват хора. За вас какво остава като история, като усещане от онзи 6 май през 2006, ви казахте почти целия град? Вижте, днес това беше една, бих казала, еуфория, защото хората първо не са присъствали на такова тържествено мероприятие, каквото успяха да направят, т.е. русенци тогава. И аз лично го приемам като нещо, което един път се случва веднъж в живота на човек. И днес на то ще остане забравен спомен не само за мен, а и за всички, които са били на получаването на тези мощи. А разбира се, за всички русенци, които, както виждате, идват и сега продължават. И това е една традиция, която сигурно ще остане дълго време. Вашето пожелание към всички ваши съграждани? Значи, пожеланието ни, както по великденските празници, както се завпадна сега и с Георгиев ден, да бъдем по-добри, по-смирени, да се обичаме един друг. И нека да променим това нещо, което всички го желаем и някак си не можем да го постигнем до сега. Да станем по-добри и по-смирени. Може би така ще се случи и промяната. За нашите зрители, в Русе днес до 11 часа ще има тържествени церемонии за връчване на званието почетен гражданин на Русе. В 11.30 пред паметника на загиналите в Сръбско-българската война пък ще бъде тържеството. А през целия ден ще има интересни анимации от страна на циркови актьори, на драматични актьори, на куклен театър, търсене на съкровища за по-младите хора и за децата. Така че през целия ден по централните улици на Русе и по площадите ще има много интересни и забавни събития. Каня всички, които, защо не и гостите на града, да се присъединят към този хубав празник, който очакваме днес. Благодарим ти, Наталия, за това включване. Русе празнува днес. Празнуват всички именици и, разбира се, се поздравяваме с Великден. По стара традиция на Гергьовден се пече агне.